Уважаеми колеги, служители и ученици, днес сме се събрали, за да почетем академик Ангел Балевски, чието име носи от тази учебна година нашата професионална гимназия. И още, по случай отбелязването за 56-ти път, празника на училището ни, 8 май. В далечната 1963 година в Троян се създава вечерен техникум като филиал към механотехникума в град Ловеч. През 1965 година е обособено като самостоятелно училище. Почти десетилетие по-късно на 8 май 1974 година тогавашният министър на народната просвета издава заповед, в която се обединяват съществуващите вече техникум и СПТУ в едно училище. Техникум по механотехника, чийто наследник и преемственик е нашата професионална гимназия по механоелектротехника, академик Ангел Балевски. Академик Ангел Балевски, сигурно много от вас знаят, но някои не знаят, че той е роден на 15 април 1910 година в град Троян, в семейството на Тончо и Пенка Балевски. Още малък той остава без баща, но благодарение, както той казва, на добрия пример на учителите си, от него, така да се каже, става човек. Тук, в Троян, той завършва 6-ти клас в непълната гимназия. 7-8 клас завършва в София, после попада в 3-та мъжка образцова гимназия. Там един от учителите му е бил Цветан Радославов, който е и автор на нашия химн. Завършвайки, той иска да следва техника. Но през 1929 година в България това не е било възможно. Затова той издирва висше техническо училище в град Брно. По време на войната е имало нужда от метали и особено от чугун. Той има идея за добиване на чугун при ниски температури. Затова, завръщайки се в България, на гара Яна край София, той построява инсталация за добиване на чугун във въртяща се пеш, загрявана от въглищен прах. През 1945 година става хабилитиран професор и поставя началото на техническото образование в България. За нашия именит съгражданин може да се говори много още. Но аз съм щастлива от факта, че точно сега и точно ние, единственото техническо училище в Троян, носим неговото име. Пожелавам на всички ученици да следват неговия пример и да преследват мечтите си. Честит празник на всички! Сега да поднесем възпоменателния букет от името на професионална гимназия по механоелектротехника, академик Ангел Балевски в Троян. Букет от името на професионална гимназия по механоелектротехника, академик Ангел Балевски в Троян.